корпорация съвместно с Сдружение Миразум взе участие в Българо-украинския бизнес форум в София. Събитието беше организирано от Българската търговско-промишлена палата, Българо-украинската индустриална камера, Посолството на Украйна и Украинската търговско-промишлена палата. Като международна корпорация ние носим отговорност да представяме по подобаващ начин икономическият потенциал и перспективите, достъпни в страните, в които работим, отбеляза основателят на КУП корпорация Олег Невзоров. Маркетинговият специалист на КУП Анна Доброволска направи презентация на тема "Да живееш, да работиш, да почиваш. Как изграждаме пространство за стабилно бъдеще". Христина Виер от Сдружение Миразум представи инициативите на украинската общност в България и подкрепата за украинския бизнес. Форумът насочи вниманието към възстановяването на Украйна, възможностите за инвестиции и сътрудничество в областите на енергетиката, логистиката, строителството и високите технологии. За КУП корпорация това е още една крачка към укрепване на българо-украинските икономически отношения и развитие на международни проекти.